Майче, напазаровах. Похарчих маса пари. Я да видим. Сирене, прясно мляко, рис. Ами бисквити? Да, тук са. Всичко по списъка, бе. Ама пак нещо липсва. Дай касовата бележка. Що? Ще ме проверяваш ли? Знаеш, че не винаги издават. Пък и за какво ми е? Губи време. Аз винаги си искам касовата бележка. Защо търговецът да крие данъци и осигуровки? Аз да си плащам като папа, той 100 души на ден без касови бележки, 30 дни в месеца. Ами това е цяло състояние. Колко данъци само си спестяват. После сме седнали да се чудим, че няма за пенсии, болници, пътища, училища. А ако нещо не е наред, как да върна това, което съм купила? Пак ми трябва касова бележка. Верно, имаш право. По принцип съм наясно, ама човек като пазарува не мисли много. Трябва. Вземете си касовата бележка. Очаквайте следващия епизод.